Здравейте хора! Днес гаджето Никъл ми купи лабубу. И сега ще го отворим с вас. Да не спадне секретното. Аз не искам секретното, защото вече го имам. Това с кенчето. Усещаме. Усещам, че е кенчето. Аз точно кенчето исках. Сега да видим дали съм познала или не. Ако ни се падна, аз ще го дам кенчето. А тя на мен е секретния. Да, но ако ми се падна кенчето, няма. Дано е кенчето, дано. Много е хубаво. Нали бял? Кенчето! Ето така изглежда. Кенчето, разбрах, че вътре има 5 евро. В кенчето. Не го отваряй. Ето го! Точно Хора, кенчето. абонирайте се, за да имаме още такива видеа. Чао! Да, слабо.